сигнал обаче. И изглежда това ще бъде дуспана в полза на Левски. Жълт картон за Венцислав Керчев. Георги Кабаков забеляза нещо нередно в наказателното поле и сигнализира за 11 метров наказателен удар. Ами да, честно казано, гледайки това повторение, използва и двете си ръце в опит да препречи пътя на съперниковия играч Венцислав Керчев и бих казал, че решението на Георги Кабаков е абсолютно правилно. Наивно поведение на Венцислав Керчев в наказателното поле. Просто нямаше нужда да подхожда по този начин. Битката бе между него и Аймен Белаид, а Керчев използва и двете си ръце, увеличи обема на тялото си в опит да спре рейда на централния защитник. Да не говорим, че и видимостта на Георги Кабаков беше отлична. Прекрасно бе позициониран